Здравейте, Vbox YouTube, аз съм професор Жесток и снимам в кандидатура за билдър за втори гейм. Аз съм Wartrax, така. Трябваше да е на креатив и така, тя е на креатив. Да започваме. Това е входа. Тук е нещо като кафене за пиене. Опа. Го щупих. Тук това е басейна. Ето го. Излинах. Това е шезлонка, може да се измисли да лягаме на шезлонги в Майнкрафт. Ето тук за хващане на ден. Там за почивка. Така, това е входа. Въртите, съм ги направил така. Кеф това. Това е вътрешния басейн. Ето. Тук това е нещо като холма, много празно, не знам. Тук това е тераска. Да, има слайм. Тераска. Това е първи етаж. Така. Втори етаж нагоре. Това е горната тераска. Там има нещо. Ето. Да го видите. Тук това е втори етаж. Втора тераска. Тук пак има за пиене на чай и кафе. Това е за фащане на ден. Ето го слънцето. И жега. Извинявам, ако се чуват колите навън това. Тук това е, мислих да е хол, ама не знам, не стана много. Ето да е, ама не знам, много не ми харесва. Как така да бъде. Хубаво бе. Не, всъщност, да. Това е кухнята. Тук ала-бала. Готви са. И там се яде. Вижте, това не знам. Така ми харесва някак. Тук книгите за рецепти. Ама да прискочих. Това така мога да направя. Так. Тук път... Тук път третата тераска. Тук може да си береш орехи. Е това. Не, това са храсти всъщност. Ето. И от тук може да се излиза. И от тук за себе си. Тук е шугаркейна. Така да го кажа като... За едно бамбуки, ама не знам. Тук ето е тераската, от тук да се погледне. И това е общо взето. Дано ти харесал тести, надявам се да ме приемеш. Ако не, казвай, ще правя още кандидатури. И както искаш. Много се надявам да стана билдър. Ще билдя много неща. Лак, омага лак. Е това е, Арчо.